Отворете вратата. Така, хайде да започваме. Записах малко в началото на това клипче и шума какъв е. И отвънка се крещи тук. Вижте, когато е много хора, това показва, че за предмета, с който се захващаме, етиката, има у нас български условия голяма нужда от такова нещо. Заповядайте. Когато не се съобразяваш с хората около теб, даже не допускаш, че може да не му е приятно на някой това, че ти говори с висок глас. Да не говорим как той там изсвири силно, нали? И искаше нещо. Той, всяко нещо, което прави някой човек, показва нещо. Той иска нещо да каже по този начин. Държи се грубянски, просташки и така нататък. Това е някакво послание към околните. Примерно, предполагам, че такива хора смятат, че околните много ще се радват на простотиите му и че в техните очи той ще израсте до нивото на герой, нали, на пич и на не знам какво си, нали? Както и да е, хайде да оставим това. Значи, мисълта ми беше, че има български условия, голяма нужда от повече етичност в отношенията между хората. И ето, като учим етика, тя ще ви помогне да промените нещо в себе си, ако сте осъзнали, че има смисъл за вас. Ако искаш, продължай да се пребиваш простотиите и така нататък. Вярно, ще те носят простаците дълго време на ръце, като си най-така напреднал в простотиите. Ще ти се радват, ще те прегръщат, ще те целуват и така нататък. Обаче, в крайна сметка, какво толкова си спечелил? Това какви хора те ценят, показва ти самия колко струваш, нали? Тъй, че ето сега ще цяла година в тия часове тук ще разговаряме по най-важни човешки въпроси. Човешки смисъл касае човешките отношения. Трябва да се занимаваме с въпроси, касаещи познанието на човека. Всеки да стъпи на някаква основа, за да познае самия себе си повече. Това се занимаваше и психологията, етиката, която е част от философията, се занимава с същите проблеми човешки на едно по-високо ниво, на едно философско ниво. Сега какво е философията, те първа ще ви предстои, нали, да правите своите опити да философствате, ама истински, нали? Какво прави философстващи и така нататък, ето в този кабинет се занимаваме и се мъчиме да младите хора да им се повлияе по някакъв начин, че да започнат философски, да разбират нещата. А какво значи философски? Самата дума, някой може ли да преведе думата философия? Учене. Как? Учене. Да учим ли? Учене. Не. Тя се състои от две части. Философия, филео на гръцки, значи обичам, а София значи мъдрост. Обичам мъдростта. Значи, нека това е хубаво да влиза в ДНК. Само шторите да не скъсаме. Така. Малко по-мъдро да гледаш на нещата. Какви са тия хора, дето успяват по-мъдро да гледат?
някога ги наричали мъдреци, обаче ето Питагор. Питагор, ето го Питагор. Той сметнал, че един човек да се смята за мъдър е много така вискомерно, грандоманско. Според Питагор, истинската мъдрост само боговете могат да я притежават, а за нас, смъртните хора, подобава само поне да се отнасяме с обич към мъдростта, нали? Да обичаме мъдростта. И той изобретил тая дума философия и от този момент тия хора, които мъдрували там, вече не ги наричат мъдреци, а философи. И какво е мъдростта? Вие 11-ти клас ще учите същинска философия, истинската философия, тогава ще имаме повече възможност, ако е живот и здраве, да говорим за тия неща. А сега исках само да ви кажа, че ето етиката е част от философията. Значи ще философстваме по етически въпроси. Супер. Вие такива думи етика, морал, нали? Друга дума, морал. Сте чували, употребявали сте вероятно, ама не сте ги много тълкували, не сте вникнали. Има и една българска дума нравственост, нали? Нравственост, да бъдеш нравствен човек. За човешка нравственост ще говорим и така нататък. А сега първи час, нищо, вие знаете, аз даже не обичам много да обяснявам нещата. Аз смятам, че вие трябва да имате доверие в собствените си сили, да схващате, да търсите истината, да се стремите и така нататък. Нищо тук няма да ви бъде натрапвано. Много е ценна вашата способност за самостоятелно осмисляне, вникване и така нататък. Обаче знаете, че изобщо няма да бъде насърчавано тук. Така, умуването, в смисъл хора, които изобщо не са се постарали да се доближат до проблемите, а това може да стане като читат философски текстове. Ето, ще учите философска дисциплина, имате едно помагало, което аз сега ще ви препоръчвам, трябва да четете от него. То ви въвежда в проблемите. Това, което пише в помагалото, никой няма да ви изпитва да каже, разкажи там какво пише и прочее. То е една основа за теб да се доближиш до проблемите. И след това, както миналата година по психология, че има всякакви въпроси, поредици от въпроси, които са тук много по-сложни въпроси, в сравнение с уния. Там, примерно, беше познавам ли себе си и така нататък, кой съм аз. Тук дори някои от въпросите, които ще поставяме, приличат много на психологически. Обаче трябва да се отговарят философски на тях. Психологията е наука, а философията е нещо повече от наука. Някои обикновено, това искам да ви предпазя, нали, обикновено хора, които не са се занимавали сериозно или имат някакви такива най-повърхностни представи за философията. Защото зависи какво училище си учил, какъв преподавател си имал по философия, някои хора за цял живот си остават с тия представи от училището. И примерно голяма, ние философите не сме съгласни, нямаме единодушно мнение и, нито, и отговор, еднакъв отговор по нито един въпрос. По всички въпроси философите постоянно спорят и нямат съгласие по нито един въпрос. И затова, ако сте попаднали примерно в друго училище, там преподавателката или преподавателя щеше да ви каже: господа, дами и господа, философията е наука за еди какво си, нали? А ето аз ще ви кажа нещо, тъй като не съм съгласен с тая теория, че философията е наука, аз смятам, че философията е философия. Ми да, както изкуството е изкуство, а не философия, нали? Както религията е религия, а не е философия, нито пък изкуство, както науката си е наука, а не е философия, по същия начин, нали? И философията си е философия, а не е нито наука, нито религия, нито изкуство. Изкуството, философията, религията са на едно горе-долу много високо ниво. Това са духовни форми, ги наричат. Форми на изявяване на човешкия дух. Какво е духът? Има време, ще мислим и върху това. Науката е нещо, което е подобно на философията и на изкуството и на религията, но се стои така в страни от тях, нали? То не е... То пак е чрез наука, човек пак може да изявява своя дух,
Нали? Но духът при науката е приел една така особена тенденция. И вие много добре би трябвало да, като ви интересно обаче защо и вие как мислите, учите тук 10-15 или колко предмета, все науки, всякакви науки, нали? И само един предмет имаш отношение към философията, т.е. психология. И, примерно, към изкуството учите ли някакъв предмет, който да е свързан в момента? Само литература, може би, нали? Изкуството, литературата е вид изкуство, словесно изкуство, изкуство на словото. Такива неща, рисуване, пеене, не учите вече, нали? Някога сте учили. Значи, така, а пък ето религията, нали знаете, се говори дали трябва младите хора да им се преподава религиозно възпитание в училище, обаче много сложен въпрос и за сега нищо. Е, може, ако искат някой да си направят кръжок, нали, по изучаване на някаква религия, между другото, много интересни неща може да се научат, ако се занимава човек по-сериозно с религията. Аз лично смятам, че религията казва някакви на човека казва такива истини, каквито може и философията да му каже, но му ги казва по един много въздействащ начин. А пък изкуството е особен език за изразяване на някакви също така много важни истини за човека. И литературата, поезия, музика и така нататък казват на хората нещо, ама по свой начин. Значи може би те казват същото, едно и също. Те говорят, но по различен начин, с различни езици. Нали? Различните видове изкуства и така нататък. Така, аз май се отклоних много, нали? Да. Случва се така. Да. Не. Вижте, аз преди малко, което тук имах с един девети клас и понеже така от няколко дни се говоря с девети клас, даже ми хрумна в един момент да правя експеримент, да им пусна какво съм говорил на предишен клас, за да си спеста говоренето. Обаче през цялото време имах това намерение, почнах да им говоря и разбрах в един момент, че ще е много глупо да им пусна да слушат, нали? Макар че същото бих им казал. И също време, но те пък като започнаха, те ме попитаха и стана един хубав разговор и в един момент аз, понеже се гласях се да пускам нещо, изобщо не записах този час как обсъждахме нещата, обаче се удивих и затова съм решил вече няма, ще записам всеки час. Е така, да. Само звук, да. А вие не може да ми забраните, аз записвам себе си. Аз си записвам себе си. Тогава няма да говорим. Само да ви кажа, така, говоренето аз съм ви предупредил, нали? Говориме си. СРС е, така ли? Ние забраним да пием. Така. Добре. Хайде сега да не се отклоняваме конкретно. Значи, ще изучаваме етика и право втория срок. Първи срок 2 часа, втори срок 1 час пак. Значи втория срок се приготвяме да много да галопирате през една доста трудна така материя, а пък първия срок ще имаме сравнително повече часове, обаче пък темите са много, много време се иска да бъдат обсъждани. Пак, ей, по същия начин както миналата година, сега, само да уточниме, за да не се налага да повтаряме. Както она е там във филма Ало-Ало казва, не искам да повтарям повече. Затова го казвам сега и край. Защото съм се забелязал, че с нашенци, като говори човек, милион пъти да повтаря едно и също, пак не се го разбирали, нали? Вечно не може да се разбереме един друг. Вижте, първо, който си мисли, че може без нищичко да чете тук, да ме баламосва с някакви общи приказки, много ще бъде разочарован. Видя ли го някой, че говори празни приказки, показващи, че не е направил ни най-малък опит да се доближи до проблемите? Това става чрез самостоятелно вникване и осмислене. А за да имаш импулс да осмислиш, трябва да четеш. Ако искаш, чети каквото искаш. Ако намериш някакви такива пълно е, нали, с книги и прочее в тия области, чети каквото искаш. Аз искам обаче
като почнеш да говориш тук, да личи, че си мислил. А не говориш така, някои си имат така, смятат, че могат да говорят по всички теми, нали? И го обикновено говорят празни приказки, защото един невежа, какво може да ви кажеш за дадена така област? Той може да изявява някаква обща култура, нали? У нас общата култура много се цени България. Аз пък казвам, че общата култура, тъкмо доколкото е обща, изобщо за нищо не става. Нали? По-добре никаква култура, да нямаш колкото обща култура. Но какво е култура? Отделна тема. Така, хем сме страна, дето се хвалят всички, че имат голяма обща култура и разбират от всичко. Всички разбират от всичко, нали? От политика, спорт и така нататък. От философия пък най-много смятат всички, че разбират и даже се смятат за родени философи. Непълно издървени философи у нас. Това е съвсем различно, нали? Един ученик казва, аз, господине, съм много добър по философия, всички ме наричат дървен философ. Напреднал съм, вика. Тъй, че да, трябва да се чете. Като четеш вкъщи, става задължително онова, което си разбрал, нещо изключително важно, да го формулира със свои думи като извод писмен вид в тетрадката. Нали? Че имате тема с въпроси. По всеки въпрос 1, 2, 3 извода. Тук само четете изводите, сравняваме, може някой да го попитаме да поясни извода си и така нататък. Който няма в писмен вид, като бъде хванат такъв, че няма изводи по дадените въпроси, не е мислил, не е работил, получава 2 наказателни точки. Оценяването пак ще бъде с точки, защото това е най-модерна система. Да. Без да ме питате, може да излизате по себе. Така, вижте, това аз така да размишлявах много, мен ми се струва, че е хубаво да бъдат не много часове, примерно 5 или 6 часа, 7 най-много. Един цикъл, 5-6 часа или 7, зависи от темите. Някои теми ще обсъждаме 1 час, други една тема, 2 часа. Обаче, внимавайте, както направих накрая там, защото нямаше време, нали? Направих малко точка да получиш 100%, това беше, защото тогава тази месец, сега вече нещата се утвърждават. И аз лично смятам, че за 6 часа или 7 часа е съвсем нормално да ами, което иска като получи на 100%, да изкажат поне 10 точки, не? Нещо аз не събере, аз не мога да подпочвам. Един час ще изкажат 3, друг час 1, друг час 2, може да ги събере до 10, не? Поне 2 пъти трябва обаче 3 да изкажат от цената. Тоест да се представят разки. Все пак причинците трябва да са най-добрите, не? Ако пишем на всички, ще се обясни какво. Така. Всеки само си преизмежда, кога ще бъде изпитвано. Обаче, ние, които не занимавате, сега ще ни давам неограничено количество наказателни точки. Примерно някой прочел изводите си преди малко и да речем, аз съм сметнал, че мога да му поставя на точка. След малко вече не внимава на нещо, другите загубва я тази. Вместо да пиша, нали? Той няма смисъл. Положител на веднага за това отрицателно, няма смисъл. Обаче, когато се има така устойчивост от отрицателни точки, трябва да се пишат този човек. Вижте, две неща ще правим. Ще седим така, ще си разговаряме. И те станаха три. Ще седим, ще разговаряме и ще слушаме дори какво казвам. Трябва да си добър и слушането и говорим. Седем, всичко сме добри. Някои не може да седат, имат някакви изявани гласове, ги дърпат, нали, това бъдат някакви. Това се дължи на сексуални причини. Сексуални причини. Аз само си го викам по време. Вие учихте психология, не го знаете това и се изненадват. Нали учихме, че, сега да не забравя, не ми е приятно да разговаряме, обаче да не забравя.
искат да се направи оценка в входящо ниво при вас. Има два начина. Единият е писмено изпитване, да ви дам за неща от миналата година, които се учат. Другият начин е 2 или 3 часа в началото. Другия път, така за една седмица и малко повече, да направим тук разговор, съвсем свободен разговор. Това, което сте учили миналата година, какво сте запомнили, какво сте разбрали, нещо ценно и така нататък. Аз ще ви поставям всякакви въпроси и пак за 3 часа, примерно, който събере 6 точки, за 3 часа, значи ще има 6 входящо ниво, нали? Който събере 5 петиции и така нататък. Няма да започваме още новите. Да. И психология, и логика. Ще ги обсъдим за 3 часа от другия път, нали? Но... Така, кажи. Какво? Не. Това е отделно. Това друг път ще го правим. Защото, вижте, аз сега трябва да дам сведения там на началството, какво е входящото ви ниво, ако пиша фалшиви оценки, ще излезе, че съм мошенник, нали? Така. Какво друго? Да, за помагалото. Помагалото по психология, а по философия. Така е, да. Все пак, да. Каквото се е задържало в съзнанието ви. И ние, вижте, ще бъде оценявано вашето умение да водите разговор по психологически и логически проблеми. Нали? Някакъв разговор ще водим. Аз няма да ви оценявам за знания, нали, знания какви точно. Обаче ще видите, ей, който се е все пак занимава по-сериозно, има някакъв напредък. Нали? И такива хора, като се поставят въпроси, примерно психологически, другия път и аз ще задавам, но и вие тук трябва да участвате, да не чакате само аз да бъда активна водеща страна в разговор. Обсъждането на тези. Примерно, аз ще ви запитам, нали, какво така останало в съзнанието ви, нещо ценно, разбрахте ли? След това ще ви питам какво е вашето възприятие, как минаха часовете, пък какви недостатъци имало и така нататък. И доста неща ще обсъдим. Смятам, може да се разговаря. И върху този разговор ще ви пише точки. Нали? Вие помислете какво тук да се представите бляскаво, да получите 3 точки, нали? И за 2 часа да си решите проблема. Максимум е 3. Само в най-изключителни случаи, когато някой демонстрира много високо ниво, свръх надареност в това, ще получават 4 или 5 точки. Така. Ей, помагалото по етика се нарича, запишете си го, ако искате, ето от ученици. Ако искате, вижте, може да си го намерите в интернет, да си го свалите. А, в интернет? Да, може да си го поръчате тук, ще ви бъде доставен. Може стари ученици. Обаче, ако го свалиш от интернет, трябва да го имаш в картиен вид. Някой ако каже, нямах интернет, днес нямам изводи, това изобщо не важи. Не? Така, както искате. Интернет се да кажеш някакъв сайт, където може да... От моя блог, като влезете в блога... Да ни го добавят. И как да го добавят? Като влезете в... Ей! Помагалото се казва изкуството да се живее в скоби етика на достоинството. Тия, които желаят да си го закупат, могат да съберат пари и да... 3 лева е също. Аз ви го давам на половин цена. На половина ви го подарявам. А в блога, като влезете, отстрани ще видите менюто, пише на едно място. Помня, че не сте. А в Google пишете Ангел Гринчаров и излиза списък. Да. Така. Еми това е. Втория срок ще имате друго помагало. Сега си. И внимавайте тия, дето ви ги продават, защото са мошенници и казват на половин цена ти го продавам, дай 5 лева.
Ние разпитахме по стежа. Чакайте, още има време. Ей, има 10 минути. Окей. Ало. Имаме още малко време, аз предлагам нещо да направим. Така, вижте, първо трябва да се цениме времето и да се работи. Ние сме майстори да си разпиляваме шансовете и времето да си губим и така нататък. Тук трябва да се работи. Сега ще ви предложа нещо. Казах другия път, ще говорим по психология. Да. Може да... Искате... Я внимайте да изслушате. Да. Да, за това говоря. Ей, да имайте момент. Точно така. Това е интересно. Напълно. На мен ми много харесва. Ей! Тя говореше, ако се бяхте слушали, даже аз с усилие, макар толкова близко, исках да разбера какво точно, обаче се бърбореше. Тя, знаете ли колко живеем в изключително вредна обстановка и ние си влошаваме условията, в които живеем. Имайте предвид, че когато човек постоянно е в условия на шум, когато за да искаш да кажеш нещо, трябва да крещиш, за да надвикаш другите. Когато те нямат никакво желание да те чуят. Нямаш настроение да говориш. Представете си колко ненормални отношения. И колко обременява това психиката. Това е страшно. Един такъв човек, който естествената му среда е един невъобразим шум, една лудница, нали? Такъв човек, като отиде в друга обстановка, където примерно е тихо, чуроликът, птички и така нататък. Той се чувства в ненормалната си среда. Не разбирате ли? Той не може да понася тишината, такъв човек. Да не може да понася. И такива, дето са свикнали с простотиите, с невъобразимия шум. И това им се вижда естествена обстановка. Такъв човек не може да стои в къщи сам, нито един миг в тишина да се съсредоточи и да чете. Той стои и щом се усети сам, изпада в нещо като бяс и търси себе подобни, за да почнат да си крещат и да има. Аз съм слушал тук ученици, казват, аз не мога да стоя сам, това е непоносима скука сам. А пък има други хора, представете си, които мечтаят да останат насаме в една хубава обстановка, да мисли да чете нещо, да слуша музика и така нататък. На вас музиката ви е шумна, която уврежда мозъка, нали? На много. Така, ето хубава тема. Аз смятам, че... Да. Много вредно. Но... Ей, вие се връщате не толкова изморени от ученето, нали, а от шума, от ненормалната обстановка.
има нещо, да. Да. Точно. И после целият час някакво тяхно. Да. Тя точно. Ей! Забелязах първи час тая година. Впечатлението ми е изключително лошо. Опитахме се нещо да започнем. Има една група хора, които правят всичко възможно да развалят обстановката. Тия хора си имат сериозни проблеми. Те може... Такива хора, никой не ви иска тук да стоите да пречите. Махате се, никой не го държа тук, на сила. Но, хайде да се уточниме. Имате право по всяко време да излизаш. Като не ти се слуша, махни се, ходи, разхожди се. На никой не съм казал, разбира се, че има пълно право да напуска часа. Аз съм казал, че има право да излиза, да се връща, без да ми дава обяснение къде е ходил и защо е стоял толкова време. Той, ако иска да си го изтълкува, да се махне, нали, от часа, това си е негова работа. Ако иска постоянно да ни идва, само че в началото да се уточниме, на часа аз проверявам кои са тук, които ги няма, пише отсъствие. Тия, които си тръгнат тук, имам свидетели, нали, аз съм дал едно такова право. Може да ходи на туалетна и прочее, не искам да знам къде точно ходи. Нали, може, представете си, човека има някакъв проблем, три пъти, четири пъти му се ходи до туалетна. Защо трябва да ми обяснява всеки път, нали? Така, затова никакви обяснения, нали? И той, който е излязъл, излизайки зад вратата вече, той носи пълна отговорност за себе си. Защото някои казват, учителя като пусне някой, носи отговорност, аз да не съм Бог, някой си тръгнал от тука, излиза надолу, нали, там го водят краката, отиват в заведението, там се сбиват с някой и след това мен да кажат, ти си виновен, що той се сби. Аз не съм Бог, нали? Аз съм човек. Отговарям за тия, които са тук. Тия, дето са си тръгнали, те си отговарят. Така трябва да е принципи. Да. Това всеки час трябва да се каже, да ли си пишете? Един климат, не знам, че са чакаме. Аз съм на принципа пълна, свободна посещаемост на часовете. Обаче пак трябва да имаш оценка, нали, ти си прави сметка, дали ще идваш или няма да идваш, кога ще идваш. И смятам, че това ще се въведе, защото тия неизвинени отсъствия сега никаква полза няма. Нали, има извинителни билетички, просто глупава работа. Както студентите, те обаче май съвсем не ходят в общо взето, но има студенти. Да. Е такова гимназиално ниво, трябва наистина степента на свобода да е по-голяма, да привикнете, си правиш сам сметката, да станеш самостоятелна личност. Иначе ако те бутат и насилват правите, накрая безпомощни излизате. Ама, примерно, ако ви кажат, да речеме от групата на природонаучните предмети, физика, химия, биология, да си изберете два, не всички, които са, нали? Един, примерно, да имате право да изберете... Това е хубаво. Където ти е по-интересно. Те са свързани, разбира се, нали? Обаче, или пък, някои... Защото ето това е техническо училище, програмата се прави, нали, според каква специалност имате и така нататък. Но обаче има една група предмети, които са така общообразователни, нали? Общообразователни, те имат някакво значение, обаче различни са хората. Едни имат, така ги привличат естествени науки, други хуманитарни науки, нали? И това го има навсякъде. Значи вместо на всички да ви натрапват един и същ кълъп, примерно някои ученици да... Повече предмети да учат хуманитарни, а други повече природни. И, примерно, да можеш да се откажеш от литература, нали? Заради, защото до 8 клас трябва да се научил да пишеш, нали? И да четеш. Литература
някой, ако така, макар че той е хубаво всеки човек да, да е прочел някаква книга, нали? Е, да, но че някой няма желание, дори да има час, па няма прочел. Вие пак не четете. Вие обсъждате книги, които не сте чели в часа. Да, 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 да. А това, което им харесвате повече, да имате право повече часове да ходите там. Да. Така трябва да бъде. Така. Часа свърши вече. Сега вече.